Hello, everyone. Welcome to the 11th episode of the Yappers Club. Before we start, we are in a different location today. We are in my kitchen. Тъй, че ако е малко по-различно аудиото, mind your fucking business, okay? I don't really give a fuck. Защото реших, че не ще записвам в кухнята, понеже в моята стая е много разбутано и като цяло трябва да си оправя леглото, за да запиша епизода. And I don't feel like doing that. So I decided to record in my kitchen, which the setup is very weird, защото аз обичам да си записвам епизодите в леглото, в стаята, in the comfort of my little cute girl bed, but not today. We're feeling adventurous, I guess. Before we start with the episode, като цяло имах много идеи за този нов епизод, в смисъл имам много идеи за нови епизоди като цяло, но просто I don't feel like doing any of that right now. I just want to complain a little bit, and maybe we're going to get into one of the topics of today's episode. But before we start, thank you for listening to the last one. Преди да го кача, бях много excited да го кача, защото просто харесвам Хелоуин адски много и харесвам октомври, въпреки че октомври месец, we all know, October is the month where shit fucking happens. October is the month where shit fucking happens. And shit happened, let me tell you, okay? Shit fucking happens. Буквално мисля, че миналото година октомври беше горе-долу не толкова гаден. В смисъл беше отвратителен, ама към края. Но този октомври беше terrible. Like every fucking week some shit happened. Like it did not stop happening. It just did not stop happening for the whole month. Тъй, че като цяло аз не знам как успях дори да запиша епизод и да го обработя и да го кача последния, 10-тия. So, that was very hard for me to do, затова си направих малко почивка, and I'm sorry about that, but I'm back to regular programming. And yeah, before we start, въпреки че го казах вече 20 000 пъти, I'm sorry, I'm all over the place. Исках да се оплача от това как буквално целия месец никъде не бях излизал и никъде не съм ходил и не съм социализирал толкова много с хора, because I've been hating it. Quite frankly, I've been hating being around people for too long. I love being by myself. I love being in my house, in my apartment. I love listening to music. I love reading. I love watching Gilmore Girls. I love playing with my cat. Смисъл, буквално нямам проблем да излизам. Наистина нямам проблем да излизам. Because, as you all know, I'm a very extroverted person. Поне така си мисля. И обичам да социализирам много, не обичам много да се запознавам с нови хора, because I don't really give a fuck, because I have my friends, I don't need anyone else, you know, but still I like socializing sometimes, you know, а и когато излизам и ходя на лекции или когато трябва да хода до някъде другаде или просто съм се разбрал с някой да излеза, that means automatically you have to socialize with them and the people, like, in the fucking world, because guess what, there's other people in the world except you. So it's been really weird for me to like take a step back from society, както искате да го приемете това, защото просто не се чувствам въобще екстровертен, не се чувствам така сякаш искам да говоря с хора и да социализирам и да съм около хора. Every time I go out, like I just want to go back home, not because I hate people, maybe a little, защото просто my social battery does not exist anymore. It's non-existent at this point. Like it's broken. Не знам защо, може би след септември, въпреки че от август до октомври не съм излизал като хората и не съм успял да намеря пак тая мотивация да излизам и да съм около хора, because it just feels like too much work, when I would rather just stay home and do absolutely nothing, you know, and just spiral, which is not really good. It's not healthy. I don't recommend it for sure. It's really bad. Don't do it. Но да, като цяло исках много да говоря за това, за the line between being extroverted and being introverted. Защото, let me take you on a trip down memory lane. Когато бях много малък, не много малък, но като съм бил така да кажем на 10, 11, 12, смисъл, when I was a child, when I was a young little girl in the village, growing up, и обичах да излизам, като цяло, но предпочитах повече от всичко да седа в нас. В смисъл, буквално хората, които ме познават от дълго време, знаят, че аз съм човек, който огромен домошар съм. В смисъл, буквално обожавам да си седа в нас. Обожавам го.
Вече като бях малък, доста често излизах, защото все пак сме деца, нали, излизаме да си играем, но аз просто хора нямах търпение да се прибера в нас, в стаята ми, да си легна в леглото and do absolutely nothing, или да си играя на PlayStation, or like something else that doesn't involve talking to people or like socializing, because I used to be very introverted and I loved it. И всички хора в училище даже ми казват, даже се баваха с мен и ми викаха, о, мъгъл, Митко, ти си антисоциален. And that was like considered like a bad thing. I remember this, и то даже според мен в днешно време още се счита, интровертните хора се считат за... Being introverted is considered a bad thing. And I don't get why. В смисъл разбирам защо, защото повечето интровертни хора нямат тия social skills, нали, не казвам, че са бавни, но повечето интровертни хора нямат тия social skills да to be in a social setting и да общуват с хора. Because they usually just stand in the corner or like they are in the conversation but they're not really participating in it that much. They are there but realistically they're not. И много се дразнах като бях по-малък, защото всички казваха, о, мъгъл, Митко, ти пак няма да излизаш от вас. И си викам, добре, какъв е проблема на вас, бе хора? В смисъл, буквално, вие си излизате, вие си правите там някакви неща. Why do you have to talk about me? Like, I don't care. Защото като ходех преди на училище, прибирах се, защото пътувах от Харлез за Козлодуй, бла-бла-бла. И нямах търпение просто да се прибера, да си остава всичко, да си хвърля всичките неща някъде и просто да си стоя в стаята. Просто нямах търпение и повечето пъти, като се прибирах, бях сам, защото нали, се прибирах първи от училище преди всички и беше просто страхотно, буквално чувството, което изпитвам, когато се прибирам и е тихо в нас и няма никой в нас и няма човек, който да ми каже Митко, така. It's a great feeling. It really, really, really is. И като се преместих в Пловдив, нали, първата година забелязах как много често започнах да излизам, защото просто, може би защото it was a change of scenery for me. И имах възможността да се запозная с нови хора и просто да видя нещо ново от Харлец. По-различно от Харлец. И може би заради това първата година аз нямах търпение буквално да излизам, да се прибера. В смисъл аз буквално се прибирах само за да спя хора и да ям. Даже повечето пъти дори не ядох, просто нямах търпение пак да излезна и пак да излезна. И мисля, че първата година наистина си пребах цялото социализиране, because I overdid it. Because I was outside 24/7 and I was doing other things, but we're not gonna talk about those. But still, I was like very outside. I was very like extroverted. Because I wanted to test myself, and it worked. В смисъл, аз по принцип съм супер социален. Обичам много да говоря, както виждате, смисъл. I think everyone can tell. Но втората година, тук, повече и повече започнах, нали, пак си излизах и и ми беше приятно да излизам, но към края на миналата година забелязах как буквално много обичам да си седа в нас. Смисъл, миналата ми квартира беше ми на сърце. Много ми беше на сърце миналата квартира. And I still miss her to this day. I'll always think about her. Но да, сега съм в нова квартира. И вече като се преместих, забелязах как още повече не исках да излизам никъде. И след като стана всичко това лятото, защото аз лятото, като се замисля, смисъл пътувах, горе-долу, може да се каже, че пътувах. Но пак, most of the times I spent in my fucking apartment, not going out at all. Защото не стига, че беше 40 градуса навън. Второ, ми беше просто много зле психически and I could not be bothered to like talk about anything with anyone. I was just like talking to my friends online and then when the cameras are off, като Митко затваря телефона, Митко is gone. He does not exist anymore. He's just a figment of your imagination. И забелязах как наистина съм намразил това да излизам. В смисъл хора, вижте, аз обичам да излизам with my friends. I love going out for coffee. I love just like going out to a bookstore. Just anything with my girls. But the thing is, if I had to choose to like go outside with them or choose to stay inside with myself and my cat, unfortunately, I would choose the second thing. Защото просто доста свикнах просто да си седа в нас и да си говоря сам, which is, I know, it's a sign of mental illness. Забелязах, че много обичам да си седа в нас и много обичам да си говоря с котката дори, защото тази котка вече са ми надолу главата и той полудява толкова колкото мен. Дълго време, според мен, излизах не защото обичам да излизам, нали, не защото обожавам, нали, да социализирам и да се запознавам с нови хора и някакви такива неща, а просто защото не можех да стоя в нас. Защото просто като се прибирах в нас преди, буквално the silence is
there. Like the silence comes back. Защото когато си навън, like, there's no silence in your brain, защото все пак, колкото и да си зле психически, като си навън е друго, защото можеш да се фокусираш на звуците около теб. В смисъл гласовете, които са от теб, около теб, колите, които минават на улицата, всичко, птици, котки, кучета, whatever. Like, just nature in general. Like, being outside sometimes is good for your mental health because it helps you, like, relax a little bit и малко да забравиш за нещата си в главата и затова може би толкова често излизах и се опитах по някакъв начин да escape на главата си, което според мен беше грешно от моя страна, защото ми изигра лоша шега след това, защото когато нямах с кой да излизам лятото, I spiraled. И буквално започнах да се мразя още повече, защото трябваше да прекарвам цялото си време с себе си, which, if you know me, I am my worst enemy, and I had to spend a lot of time with him. Too long, actually. И буквално поводявах, защото си казах, добре, аз не мога вече да се трая и всеки път, когато говорех с някой по телефона или какво да е, буквално вече ми писваше даже по едно време да говоря и да си слушам гласа и си към girl, I need to shut the fuck up and like go to bed or something. That's why I slept so much and, you know, other things. Но да, и being social is good. Trust me, it is good, but you should never use it as a form of escape, as a form of escaping your brain, as a form of escaping your thoughts. Понякога е хубаво, наистина, не казвам, че не е хубаво, но не трябва да го правите твърде много, защото тогава когато се усетиш, защото да кажем излизаш, цяла седмица излизаш, в смисъл не се прибираш въобще. И после идва този ден, в който ти inevitably трябва да се прибереш вкъщи. И трябва да се оправиш, да си скъпеш и да си легнеш в твоето легло. And it hits you out of fucking nowhere. В смисъл, буквално цялата тая тишина, която ти се опитвал да избягаш от нея, те удря изведнъж и буквално аз не можех дълго време въобще да седя с тая тишина в главата си. В смисъл, буквално аз до последно, даже все още го правя, не мога да седя на пълна тишина, защото просто my brain spirals into a fucking oblivion and I go full on crazy with like so many things going on in my head. И то за какви ли не неща, смисъл, за много неща. Но да, пък другата крайност е това въобще да не излизаш и въобще да не искаш да си около хора. Не бих казал, че аз съм така, защото ако някой от моите приятели ми викне да излезнем или предложат да излезнем, аз ще кажа да, obviously, because we don't go out that often, so I would love to, and I love spending time with my friends, like, но повечето пъти съм забелязал как предпочитам аз просто, ако се събираме или излизаме вечер или такова, им казвам, хора, елате в нас. В смисъл, аз не искам да съм навън. Like, I just cannot be bothered to like be outside, because it's too much work. Буквално защото когато излизам, аз трябва да се вкарам в този mental state, в който е някакво да, смисъл ти сега излизаш, трябва да се държиш така, трябва да изглеждаш добре, трябва да говориш така, трябва да ходиш така, you have to make sure you look good from all sides, you have to make sure you get the right bus. Ако излизаш някъде, трябва да си хванеш правилния автобус, за да отидеш до еди си какво, от точка А до точка Б, whatever, после трябва да си сметнеш колко пари ще ти излезне кафето, после ако искаш да си вземеш още нещо, and it's just like so much thinking, and I just cannot be bothered to think for things that are so not important. И затова повечето пъти предпочитам просто да викна всички мои приятели в нас, because it feels more comfortable for me. В същото време ми е тъпо понякога, това е confession, понякога ми е тъпо, че не излизам толкова често с тях и ги викам постоянно в нас, защото те искат да излизат, нали, because of course you want to go out, because like the weather is nice, and you want to go outside with your friends, you want to go to a bar, you want to go to a fucking club, like anywhere, because we're young, we're free, you know. И затова понякога се чувствам супер гузно, че не го правя с тях, но се радвам, че имам приятели, които го приемат това и не се чувствам длъжен да излизам с тях. В смисъл, буквално, те много пъти са ми казвали, когато искаш, тогава излизай. Which it feels good, but also it's not really a good decision, защото ти ако ми кажеш, когато искаш, това значи, че аз никога няма да искам, защото
повечето пъти as I said, I cannot be bothered being outside. Или дори когато ходя до магазина, брат, смисъл, буквално единственото социализиране, което аз съм имал последните няколко месеца, нали, по-така често, е това да ходя до шибания магазин. Буквално само да ходя до шибания магазин, взимам си нещата, които ми трябват, почнам си и излизам и се прибирам в нас, close the fucking doors, close the windows, bitch, pull the blinds down, and just fucking stay in one place for like 50 hours. И е много странно, когато реално излезнеш с идеята, че излизаш, нали, не защото имаш да направиш някакъв таск. И затова повечето пъти, когато имам, дори когато трябва да ходя до магазина и не съм ял, да кажем, истинска храна или домашно сготвена храна от много дълго време, си казвам, добре, Димитър, ти колкото и да не искаш, ти трябва да излезнеш. Like, you have to go grocery shopping, bitch, because you are gonna die. Ако изядеш още един дюнер мила, ти ще умреш. So, it's like, I have to force myself to like do this. Което по принцип никога не съм мислил, че grocery shopping would be hard for me. Because let me tell you, I love grocery shopping so much. It's like therapy for me. Винаги е било като терапия за мен, защото просто си слагам си слушалките, слушам си музиката and гледам си листа, because I always make a list. И просто взимам всичко and like, it's a great time. You know, in most cases, it's a good time. Но напоследък съм забелязал как буквално it's like a struggle. В смисъл, дори магазина, който е до нас, всеки път трябва да стана, да се оправя, да се вкарам поне малко във вид, да отида до магазина, да се върна. And it's just like, I have to like, да им кажа здравейте, добър ден, хубав ден, заповяд. And it's like, I can't fucking do this. I cannot be bothered to be social. Дори в магазин, дори в каквото и да е. Единствените ми social interactions, освен в магазина, са били като си поръчвам глово, защото аз си поръчвам постоянно да ям, because still I cannot be bothered to like go out and buy actual groceries, because that means I have to talk to people, and I would rather just skip that. Това е супер тъпо. Наистина е много гадно това чувство, когато най-трудното ти нещо през деня е това да отидеш до магазина. It's not a good feeling, and I don't wish it on anyone, because it's terrible, но познавам много хора, които са страгували с това също. And е много трудно да балансираш социалния си живот и несоциалния си живот, защото е хубаво да има някакъв баланс. Колкото и да излизаш, е хубаво също, като се прибереш, да се чувстваш окей със себе си и да можеш да прекараш време със себе си. И аз толкова дълго време не можех и буквално се биех в главата, в стената се биех буквално, беб. Че просто не можех да си търпа компанията. And it's like, bitch, ако ти не можеш да си търпиш собствената компания, why the fuck are you here then? Why are you human? Like, hello? И буквално се ядосах адски много. И затова, може би, търсех някакви варианти, просто да... Let me give you an example. Исках да социализирам по време на този период, лятото, когато бях много зле, но в същото време това значи, че ще трябва да се разбера с някой, да излезна навън. И това беше просто, и все още е някакво супер странно за мен, being in the outside world. Мисля, че за тези 3 години моята социалност много се е променила. It's very fucked up now. I have a very fucked up pattern of socializing and being around people and being outside. Защото буквално аз тогава много исках да социализирам и такова, но в същото време си казах, не, Димитре, това значи, че трябва да излезнеш навън и да изглеждаш добре и да се чувстваш добре. И ти нито изглеждаш добре, нито се чувстваш добре, нито не можеш да се накараш на сила да го направиш. И затова просто I resorted to just calling my friends every single day and crying every single day. The whole summer. So that was great. И просто повече и повече забелязах как по дяволите всичките хора, които като бях по-малък, са ми казвали да си антисоциален е лошо, Fuck all those bitches. Fuck every single person who tells you you should go out more. You never go out. Fuck those bitches. Because if you feel comfortable in your own house, with your own company, fucking enjoy that shit, bitch. Защото повечето хора, които ти казват, ами защо не излизаш толкова често, трябва да излизаш по-често. Those are the exact same bitches who never go home. Those are the bitches who go out at like 11 a.m. and go back home at 3 a.m. And I don't fuck with those bitches. В смисъл, буквално не харесвам хора, които не могат
да си стоят в къщи без да... Защото имало е много случаи на хора, които са ми казали, човек, аз ако седа в нас повече от 2 дена поудявам, значи не мога да издържам. That's a sign of mental illness, let me tell you. That's a sign of having problems. И също котката ми много ми учи в момента. И ако го чувате, just ignore him. That's what I do. И това е, че буквално тия хора, които ти казват, не мога да издържам в нас повече от 2 дена без да социализирам, не искам да излизам. Bitch, can you go out by yourself? It's not that hard. Защото има хора, които ще кажат, аз много обичам да съм около хора, когато съм сама, поудявам. See, that was me. Но това е, че ти нямаш друг избор. В смисъл, ти inevitably ти трябва да седиш със себе си. Inevitably ти трябва да останеш със себе си, защото мила само ти си имаш, ти сама си. At the end of the day, you know? So, sorry guys, my cat is literally insane. Буквално тази котка ми надува главата. Anyways, as I said before I got interrupted rudely by my fucking amazing beautiful cat, когато казваш, не мога да издържам 2 дена, като съм си в нас, самичка, поутявам направо, не мога да не съм около хора, that means you have a serious problem. И не казвам, че е лошо това да се чувстваш добре, като си около хора, защото наистина е хубаво да социализираш. В смисъл, буквално като социализираш, наистина се чувстваш по-позатворен и по-добре, защото, нали, you're speaking to another human being, like it feels good, дори да разговор да не е хубав. Пак, it feels nice to have that real life conversation, that real life connection, socializing, you know? Но това е, че в същото време не може да ми кажеш ти, че не издържаш във вас 2 дена, защото просто не говориш с никой. Не е толкова трудно да си оставиш всичко и по дяволите, брат, да си седиш със собствената компания. И хората реално, които ще ти кажат нещо от сорта на то не е, че аз не мога да си седа сама, просто предпочитам да съм навън около хора. You're lying. You're lying. You're a liar. Ти не можеш да седиш самичка. Ти не можеш да си седиш сама с компанията. Because it's too much fucking work. Защото едно е да излизаш навън около хора и да говориш с тях и да забравяш за твоите проблеми. Друго е реално да се прибереш и да седиш със себе си. To sit with yourself. And that's like scary for a lot of people. Even for me, like, защото понякога, когато не излизам, нали, повече от... Защото аз, нали, не излизам много често. Но когато, да кажем, са минали няколко дена, аз вече почвам да... I'm starting to, like, tweak the fuck out. Защото толкова... Минал съм през всички възможни сценариos в главата ми. Минал съм през абсолютно всички проблеми, които имам. Абсолютно всички теории са ми минали през главата. И после вече нямам какво да правя. Буквално си викам, брат, аз буквално през всичко съм си минал през главата. What the fuck do I do now? Like, I've done all the things I wanted to do in my head by myself at my house. So what the fuck do I do now? What's next? You know? И после казвам, може би ще е хубаво да излезна. И после ще излезна един ден. И после пак започва този сайкъл отново. And it's not healthy. I'm not saying it's a good thing. But it still makes you think a little bit about yourself. Тъй, че колкото и да е хубаво да излизаш, толкова е хубаво да си седиш във вас. Затова пак казвам, че е хубаво да има някакъв шибан баланс в социализирането, защото it's the best, I think. And being an extrovert is great. Being able to socialize is amazing. But being an introvert is also not that bad. Защото имаш повече... You're more content with yourself. Повечето интроверти си харесват компанията. Това съм забелязал, че доста интроверти много си харесват собствената си компания. И аз колкото и да казвам, нали, аз съм интроверт, не съм. Защото аз повечето пъти не си харесвам толкова много компанията, колкото останалите от тази категория. You know? Но напоследък започвам повече и повече да си харесвам компанията и да харесвам да седа в нас и да ми е приятно и да не поудявам всеки път, когато трябва да остана повече от 3 дена в нас. Because I've just been working on myself. I've just been self-reflecting so much to the point where I don't give a fuck. If I don't go out, it's not the end of the world. И все пак, брат, буквално да ми кажеш, искам да излизам, искам да имам приятели, искам да съм социална. You have time. Trust me, babe, you have time. And има хора, които супер много стръгуват с това, нали, да излезнат навън, защото, нали, моите тук проблеми не са, нали, не са чак толкова сериозни с излизането, но има хора, които реално имат супер огромен проблем с това да излизат и да социализират, защото им е трудно да общуват с хора, което е супер тъпо, защото тези хора наистина that comes from insecurity, I think that's my opinion.
or just being scared of talking to people because they might say, oh, he's weird because he doesn't go out. So I guess he has to be fucking weird. And that's not the case. Most of the times, that's not the fucking case. Има случаи, в които има хора, които наистина си им личи, че не излизат въобще и никога не са говорили с хора през живота си. But those cases are very rare and most of the times такива хора дори не излизат, защото те предпочитат просто да седят в тях. Но това, което се опитвам да кажа, пак ще мисля, че някакъв къс епизод, защото просто исках да говоря за тази тема, because it's been on my mind for a long time. And всеки път, когато някой каже, о, ма ти не излизаш, о, ма аз много обичам да излизам, човек не мога да те разбера как можеш да седиш толкова дълго време във вас. Bitch, that's not a bad thing. It's not a bad thing to be able to sit with yourself, by yourself, at your house, by alone. В смисъл, не е лошо нещо. Даже е много хубаво, ако наистина си свикнал с себе си и можеш, нямаш никакъв проблем с това да седиш със себе си, без да говориш с никой. В смисъл това, аз завиждам на такива хора, защото аз тръгвам с това нещо, защото колкото и да седа в нас, аз пак комуникирам с хора, нали, онлайн, и ми го прави по-лесно на мен, защото това значи, че аз не трябва да излизам навън, ако искам да се чуя с някой мой приятел, мога просто да му пиша, мога просто да му звънна и да го чуя. Instead of going outside and like having to socialize with other people other than them. So it's great. The internet is great. Радвам се, че имаме възможността да комуникираме дори когато не можем да излезем с хора навън, защото това го прави по-лесно за мен да се чувам с моите приятели и го прави по-лесно за всички останали, да знае, че съм жив. Защото имало моменти, в които аз не съм излизал, не съм говорил с моите приятели от, да кажем, 2 дена и те си мислят вече, че съм умрял и аз просто не мога, не ми се занимава човек. Просто предпочитам да си гледам телефона без да отговарям на никой или да гледам YouTube или да гледам нещо просто и да се занимавам или да спя instead of, or record a podcast actually, instead of going outside and having to put on a fucking mask. Защото повечето пъти съм забелязал тия дни напоследък като цяло, като излизам, I just put on a mask. I put on a fake identity и си казвам, много ми е приятно, много ми е забавно, много ми е готино. И да, супер е готино да излизаш навън, супер е готино да социализираш. And I hate it. I fucking hate it. I hate being outside. I hate being around people most of the times. Сега съм супер огромен човек-омразец. Не е за друго, просто защото, брат, I don't want to deal with this shit. В смисъл, повечето пъти като излизам, сега трябва да кажа добър ден, сега трябва да кажа довиждане, сега трябва да кажа заповядайте, сега трябва да кажа... And it's like so much fucking work, especially for me, because I don't feel like doing it. В смисъл, буквално, ако можех да говоря телепатично, ако можех да общувам телепатично с хората навън, it would be so much easier. It would be so much easier. Затова нямам търпение да дойде 2050 или 51 и да има вече роботи и всички да са роботи и да няма хора, because I'm sick of these bitches at this point. Освен това, не мисля, че има нещо друго, което мога да кажа за социализирането, other than най-важното нещо е да има баланс. И ако си мислите случайно някакво, аз не съм излизал от няколко дена, сигурно хората ми мислят за задръстеняк, защото не излизам, или си мислят, че съм антисоциален, или си мислят, че нямам приятели. No, fuck those bitches. If you like your own company, and you like staying home, and you feel comfortable, and you feel calm at your house, или където и да сте, do it. And embrace that shit. Because most of these bitches can't do the same thing. Защото повечето от тия курви, дето го казват това, са същите, които буквално са всяка вечер на дискотека или всяка вечер се прибират blackout fucking drunk. And if that's your life, I'm not judging. I'm not judging. But you don't get to judge me for my lifestyle. You know, it's like, it's a double-edged sword, you know. Колкото и да ми казваш, ти не излизаш въобще. И аз мога да ти кажа, ти излизаш постоянно и си правиш на свиня всяка вечер, аз казвам ли ти нещо? Не. If I don't comment on your lifestyle, you don't get to comment on mine. Но това е, че ние сме шибани хора, брати, всички винаги трябва да коментираме абсолютно всичко, което всички правят, because we don't have a fucking life и си имаме твърде много свободно време, I guess. Но е много досадно това, като го чуя. В смисъл, буквално много се ядосам, като някой ми каже, ти си интровертен. Is that a bad thing? Because I know it's not. I know I have fun by myself. I know I'm having a great time by myself. And I would rather have fun by myself rather than going outside and socializing with bitches like you. So, yeah, I think that's all I wanted to say about being an extrovert and an introvert. Надявам се някой да е разбрал
нещата, които казах, защото беше много бъркан епизод, понеже котката ми не е млъкнала през цялото това време. Тази котка не е млъкнала. И затова го затворих в другата стая, за да млъкне за малко. Те, че ако се чува по време на подкаста, just ignore it, he's fine, I'm not abusing him, просто е филмар и иска внимание. So, don't worry, I'm not abusing my cat, he is fine. Let me say that again, he is fine. He's not abused. He's well fed, well rested. He is fine. He's a young man, so he's good. No, now let me know what you think, and let me know if you're an extrovert or an introvert, and let me know what you like doing when you're by yourself at home. В смисъл не всичко, защото предполагам, че има много неща, които не бихте споделили, because we all know. В смисъл всички се сещаме за едно нещо, което правим сами като сме вкъщи, но няма да го коментираме това, because I don't want to know, bitch. Like that's like your business. Но да, кажете ми какво друго обичате да правите и кажете ми, когато излизате, какво обичате да правите, because why the fuck not? Socializing is fun, but also staying at home is also fun. В смисъл и двете има баланс, хора. Буквално има баланс и двете могат да both of those things can coexist. You can be an extrovert and an introvert at the same time. Затова повечето пъти, когато аз кажа, ами не се чувствам по-екстровертен от вчера, да кажем, или от тоня ден, and I socialize more. И после my social battery dies and I wanna crawl into a hole and die for like a couple of days. Но това е, че да, забелязал съм как по дяволите моят social battery dies quicker than ever. В смисъл много бързо ми умира батерията. Много бързо. В смисъл аз буквално I dissociate, bitch. Като се прибера, I'm like dissociating. Like I'm not here. So, yeah. It's too many fucking noises. It's too many fucking voices. Адски много звуци има. Затова предпочитам като излизам да слушам музика, защото аз просто не мога да слушам коли, не мога да слушам хора, които говорят покрай мен, не мога да слушам кучета, които джавкат. Нищо. Нищо. So, but I am okay. It's been a terrible month. Единственото хубаво нещо, което стана октомври месец беше Halloween, the last day of the fucking month. But, you know, we're still pushing. Следващия епизод също ще бъде много интересен, so I'm excited for that one, but I wanna actually like write a script, which is weird because I never write scripts for my episodes. Както виждате, аз си вадя неща от газа и се надявам някой да ги хване като цяло, because this is the Yappers Club, so all we can do is fucking yap. Но се надявам следващия епизод да ви хареса, защото следващия епизод ще е много труден за мен да говоря. But I feel like I can say a lot of things about that. Но преди това трябва да гледам един филм, за да мога да имам повече информация за това нещо, за което ще говоря. So, get ready for that one. And I hope you enjoyed this one. And if you are an extrovert or an introvert, balance those two things. And don't worry, ако не сте излизали дори един месец от вас, ако се чувствате спокойни, that's all that fucking matters. Буквално do what makes you happy. Ако искаш да излизаш 24/7 постоянно без да се прибираш с вас, fucking do it. If it makes you feel good, fucking do it. Ако не искаш въобще да общуваш с никой и да седиш затворен във вас, fucking do it. If you feel comfortable doing it, do it. Because we are human beings. И това, което правим и ни кара да се чувстваме най-добре, трябва да продължаваме да го правим, you know? It's like logic, смисъл bulletproof logic. We all know that. So don't feel bad if you don't go out that often. Защото да кажеш, ще видиш някакво стори и ще си кажеш, о, ма те излизат и аз искам. But like, do you really want to? If you wanted to, you could. It's easy. Но повечето пъти аз като видя стори и си виждам и си викам, о, мага те са излезани, ама то аз не съм излизал от една седмица. Ама аз се чувствам добре, че не съм излизал. So, what does it matter? What does it fucking matter? You're always gonna have time to go out. You're always gonna have time to go out. You're always gonna have time to go out. Казвам го последен път, съжалявам. Добре, оставям ви хора, това беше малко по-странен за мен епизод, защото аз не мога да кажа точно мнението ми за тази цялата ситуация. В смисъл, мога, както виждате, I mean, I've been blabbing out for 30 minutes, но не мога наистина да ви дам силно мнение, защото аз стръгвам с това все още. Balancing the two things, because I would rather just like stay home rather than being outside. Но се опитвам, нали, даже на сила понякога излизам просто защото си казвам, нали, може би ще се почувстваш по-добре. In most of the cases I do, so yeah. But struggling is part of the journey too, so don't feel bad. Don't feel fucking bad if you don't go outside that much.
Don't feel bad for not socializing enough because it's not that fucking important. Ако се чувстваш добре, това е най-важното. And you are your own person. Колкото и приятели да имате, колкото и гаджета да имате, because I don't know what you bitches are into, накрая на деня ти си ти. So, you have to learn to live with yourself first before you live with anyone or you socialize with anyone. Socialize with yourself, maybe. Аз това го приемам така. В смисъл, когато си интроверт и свидиш във вас, you're still socializing, but with yourself, you know, in a fucked up way, I think. I think that makes sense, though. Аз просто съм тъпа. Тъй, че, I don't know. И също, кажете ми дали ви харесва този сетъп тук в кухнята, because I don't know if I like it or not, but maybe next week we're gonna choose another location. Знаете ли, може следващия епизод да го запиша в туалетната. Bitch, who the fuck knows? I have all the places. Мога да го запиша и в in the closet. But I'm not going back to the closet, bitch. That's not happening. So I'm gonna leave you with these thoughts that I have. И ще се чуем следващият епизод. It's crazy. Ще се видим. Няма да се видим. Ще се слушаме. Ще ме слушате. Ще се слушаме следващият епизод. Добре, оставам ви. Stay gorgeous, eat food, drink water, and stay healthy. Това е най-важното. Stay fucking healthy. In your mind and in your body. Stay fucking healthy. That's all I'm gonna say. And see you on the next one. Bye, girly pops.